Така, имам една снимка да ви покажа един млад човек. Ако може да набие втора. Този човек, не знам дали ще познаете кой е. Това е човекът срещу мене. Обаче тук е на 16, където го държим в тази книга за котвите, древните котви, а срещу мене е на колко стана, Бош? 67. 67. Повече от 51 години. Да, това е подарък. Разлика, подарки, да. Така, това е първия корпус. Антични каменни котви. Да, колекция. Всички музеи в света издават колекциите си в отделни книги. Тази е първата, защото това е световен проблем. Следващата, която също е световен проблем, ще бъде и ръкописи и старопечатни книги в ним. Благодаря за подарък. После рисувана керамика, после това, после по същество, защото знам, че едва те навихме да говориш за това. Павел Цветанков, един от 10-мата наследници на откривателите на Панагюрско златно съкровище, миналата седмица в това студио. Те обвинява, че може би че криеш съкровището някъде другаде. Може би това, което криете вие, е копие, а някъде покрай копията, може би оригинал е изчезнал. Виждам, че се усмихваш и аз се усмихвам, но те са два проблема. Единият е дали наистина е възможно да изчезне такова безценно нещо и втория е кой иска да си го върне и на какво разчита. Нека да видим Павел Цветанков, да си припомним какво поиска от Божидар Димитров миналата седмица. Сега видеото. Обаче има нещо много важно. Кое доказва, че това, което в момента съществува като Панагюрско съкровище, е онова, което са намерили твоите дядовци? Нищо. Не е възможно това. Внимай какво говориш, защото трябва да има всяко нещо в музея си има инвентарен номер, дали има щампа или каквото е там. Точно така. Златото може би се гравира или нещо друго. Всеки музеен експонат трябва да има отчетно обозначение, което се нанася задължително върху самия предмет. Да. Панагюрското златно съкровище няма отчетни обозначения и в момента се водят дела за липсата им. Ще питаме Божидар, това не е възможно. Било е в БАН, някакви хора са огледали. Ами още по-странно е, че не е било в БАН. През 93-та са правили, Божидар пак Димитров казва също, че са правили оценка. Не оценка, ами правено е... Божидар Димитров казва едно. Доказателство за оригиналност. А министъра на вътрешните работи казва друго. Ами да се разберат. Кой е министър на вътрешните работи казва, че не е правена експертиза? Настоящия. Ето. В МВР никога не са правени експертизи през изтеклия период от 1950 до 2012 година. Съкровището е променило инвентарните си номера. Това е стопанско престъпление. Променило е размерите си в различните вписвания през годините. Няма отчетни обозначения и като капак на всичко, господин Божидар Димитров не е дал достъп на инспекторите от Министерство на културата да направят проверка преди 2 месеца на съкровището. Не е отворил витрината. Защо не е отворил? Какво е? Ами да го попитаме него. Ще го питаме, разбира се, Божидар. Господин Димитров, поканен сте веднага за да говорим за тия неща. 1982 година същото това съкровище, но с различни инвентарни номера и различни размери, без надлежна заповед на министър на културата, както е по закон, се приема предава в НИМ София. Това означава, че НИМ София е приел този комплект съдове незаконно и 32 години разполага с тях незаконно. Така, ето ти ги конкретните въпроси. Така, значи този човек очевидно повярвал, че българската държавност е отслабена и че морето може да се закваси. Работи заедно с хората, които стоят зад него. Предполагам. Кой стои зад него? Само предполагам, крупни колекционери, които искат да купят от него Панагюрското съкровище. Значи и те мислят, че българската държавност е отслабена. Атакува, значи, по 2 линии. Едната иска си съкровището по силата на закон от 1911 година. Другата дискредитация на музейните работници, не само на Божидар Димитров, на всички. Като се почне от 1949 година насам, тъй като той се опасява, че тези поне, които са на работа в момента, не са починали, защото много са починали, биха могли да му попречат със своите знания и опити, главно с информация. Сега, всичко, което каза по моя адрес, ще оставя на страна дали може да го получи по силата на закона. Не може. Тук аз му казах, че не е и редно да си го иска, защото... Първо, защото не е наследник, значи няма наследствено при такива работи по наследство. Второто, което е закона от 1911 година, действително
предвижда възнаграждение, ако е намерено в частна земя, но се разбира лична частна земя. Да, собственост. Да. Нито земята, не знам дали е била частна или не, но не е била тяхна. Те са били една цяла бригада и не само тримата брати. Копали са, затухли. Затухли, намерили са съкровището, веднага са го предали. Той е нямало и как да не го предадат. 10-12 души. Всички, не само тримата брати, са получили възнаграждение. Ако не са били доволни, са могли в 5 годишен срок да обжалват. Пропуснали си срока. Знаем, че тримата брати са били много доволни. Точка по въпроса. По тая линия. Сега, точка за музейните работници. Нека да се движим по нашия план, защото той задаваше въпрос. Да. Къде е съкровището, оригиналното, панагюрското? В Националния исторически музей и всеки може да го види в зала номер 2 може и така нататък. Всички го снимаха. Защо не си дал възможност на Министерството на култура да направи проверка? Ето, първа, това беше последното. Последна лъжа. Имам протокол от проверката на Министерството. Мартине, как мога да не пусне инспектори, които музея е подчинен? Аз вече нямаше да бъда на работа. Разбира се, в момента установяваме, някой казва нещо, така работи... Всичко, което каза, всичко беше лъжа. Какво установи тази проверка и за какво беше Само, че спомниш ли си ги ти нещата, които каза, защото аз всичките не си ги спомням. Първо за проверката. Какво установи тази проверка, след като си ги допуснал? Проверката каза, че съкровището е и маркирано, и си има и шифър, и е оригинала, и така нататък, и така нататък. Това е Министерството на културата. Веднага, Министерството на културата, протокол е при мен, може да го вземеш и от тях. Сега, точният шифър е сигнатура на маркировката. Вие говорихте как трябва да има штемпел, как трябва да има... Сега има по-модерни методи, Мартине, за маркиране. Радиоизотопни и така нататък. Но те си имат. Пловдивския музей си е нанесъл своя шифър. Инвентаризирано в музея. В Пловдивския музей. При нас за това има два номера. Има, да, ела да ги видиш. Но естествено, аз няма да му дам точния шифър и сигнатурата, защото остава да му дам само ключа и витрина. Това не го защо като кажеш, че има поне да ми... Знаеш колко лесно. Ако знаем номера на тази щампа, какво? Не номера на щампата. А какво? На маркировката с радиоизотопни методи и други подобни. Ако ми ги дам, по-добре да му дам директно ключа на витрината и да свали охраната. Ами може да свали... Знаеш, че от Лувър крадат и така нататък. Тогава защо е тази атака тогава? Коя? Размерите, да уточним и това. Размерите, защо? Размерите не са различни. Тук лъжеше, че съкровището аз го гледах предаването. Да. По една случайност го нацелих. Наистина не знаех съкровището. Той казва от 6 кг и 136 до 7,5. Никога не е 7,5. Имаше разлика в няколко грама. При това, при първоначалните му изявления, той каза в повече. Тоест сега е по-тежко, отколкото преди. А ние, нали, ако крадем някоя дръжка или някое ухо на ритон, то ще намалее. Направих справка, за да видя как са го теглили, макар че предполагах как. 49-та година, знаете ли къде са го теглили? Къде? В общината Панагюрище още. Като естествено общината е нямала кантар и е взела един кантар от близката Бакаловица. Дето са така. Да. И нарочно, дори развалени, аз си изпълнях моята младост, че байка ми и баща ми ръбжака, че те кантари. Нарочно са направени така, че да теглят повече, а всъщност е по-малко. Инвентарни номера има си. Не тежи повече, по-малко не тежи. Ще дойдем да видим този протокол и проверката. Искам и да го заснема това нещо. Наистина искам да го докосна. Вашите колеги го снимаха, вашите колеги от една друга телевизия. И сега, когато каза, че то никога не е изследвано за автентичност. Защо? Изследвано. Наистина той има писмо от Министерство на вътрешните работи. Знаеш какво става? Поръчали се на някой дребен чиновник, направил една повърхностна проверка, не е намерил документ и е подал на Цветанов, той е подписал това писмо. По същото време, когато течеше вашето предаване, по една друга телевизия течеше друго предаване. Един Бългокостика причина Айнщен. Меченов. От Меченов, да. Той каза, той беше шеф на лабораторията и 96 се оказа. Аз съм объркал с 3 години, защото говорех по памет. Сега същата работа. Министерството на културата не знае къде е било съкровището между 74-та и 82 година. Това беше злата. Дали? И няма никакъв документ за него. Следователно, никой не знае къде е и така нататък и така нататък. За Бога, това беше златният период на златното тракийско съкровище. То обикаляше света. Има тонове документация за всяка изложба. Но естествено е в Министерството на културата да няма.
Вежди Рашидов правилно е подписал този път писмо. Защото съкровището в Националния исторически музей не е съществувало тогава и било придадено на археологическия музей, който е към БАН, а БАН е към Министерство на образованието. И ако има някаква документация, трябва да има някаква документация в Министерство на здравеопазването, макар че документацията, държавната, през 10 или 15 години се продава в Държавна агенция архиви. Нищо чудно, дори и там да няма, в момента да бъде в Държавна агенция архиви в Московска 5. Аз не съм правил проучване, няма заради този алчен човек да тръгна да си губя времето, да правя проверки, къде е било, що е било, но аз съм съвременник и знам къде е било. Да. Казвам само къде би могла да бъде документацията. Наречи го алчен човек. Смяташ, да е много алчен човек, да. И алчен са и хората, които стоят зад него, защото той сам не би могъл да направи всичко последно това. За това, само с да и не. Да. Може ли по време на правенето на копия някой да вземе да върне копията, па да си остави оригинал? И тук имаше голяма грешка. Ние наричаме копие всяко нещо, което прилича на панагюрското съкровище. Първите две истински копия. Какво означава копия първо? Нормално е, логиката подсказва, че копие е това, което е направено от същия материал, т.е. злато, 22,7 карата, със същите размери до микрон, със същите изображения. Всичко, което е правено до миналата година, отиват в друг раздел. Реплики и сувенири. Така и за по много неща, за които протестираше, ти правилно го репликира. Какво лошо има в това да има копия? Да, какво лошо има в това? Всяка страна се гордее, Айфеловата кула има в милиони копия, ей такива и ей такива. Да, но по мащаб, нали, се ще е различно. Ама те са такива. На Дилма Русев това, което подариха, и той каза, подариха, изписа тонове писма, е толкова. В една така кутия се събира, те са умалени. Те са смалени. Другите са изработени от ламарина. Медна ламарина или най-често медна ламарина. Позлатена. Това е. И това всеки първокурсник, ако дойде време за проверка, оригинал или не, с едно драстване на нощето, ще разбере. Миналата година, благодарение на господин Цоцорков, който инвестира, той златото си го вади с килограми. В Мокмедет Панагюрец се поиска да направи копия за родния си град. Аз го изжудих да направи едно и за нас. И сега има две копии, спазени са всички правила, закони и т.н. Това са първите две истински копии. Значи, до тогава няма кой да го направи. Вярваме ти, заставаш с думите си. Затова не вярвам, че човек до тебе може да вземе да шитне едно съкровище. Така. Край. Мене не ме обвинят, поне че съм го шитнал, обвинят Людмила Живкова и по-ранните. Да. Аз не го пазя добре. Не бе знам, защото и ти си ми го каза миналия път. Ти, между другото, беше много точен, не ти правя четка. Няма защо да ти правя четка. Ти му каза, политиката на Людмила беше друга. Да, те се гордееше с тези неща и гледаше да се представи като просветен монарх. Затвори тази тема, защото имам само 5 минути. Давай. Политика. За 5 минути нищо какво правиш? За кой ще гласуваш? Е такъв неудобен, неприличен въпрос. Не, неудобен, неприличен. Ще гласувам за ГЕРБ, защото смятам, че управляваха правилно с всичките колеги другия път да поканите хора, които ще гласуват за БСП, за да ни обвиняват сега в... И поканете Мартин Захариев. Ще покана Мартин Захариев, да, другия път, за да е ясно за кой ще гласува. Знаете ли каква голяма грешка правят те, които го подиграват сега? Мартин Захариев. Те не знаят, че той ще донесе на БСП гласовете на десетки хиляди, може би на стотици хиляди български момичета, които желаят да станат плейметки. Също и членове на вече многолюдните организации, Джемини, не знам си какво и т.н. Да. Не, говоря го абсолютно сериозно. Да, това е стратегията. Защото това е стратегията, иначе няма обяснение. Може да има обяснение, че си е платил мястото, както много хора правят. Да речем, Слави Бинев призна, че си е платил мястото и в миналото. Познахме такива, Делян Дерон и т.н., които заявяваха. Даже не стъпиха в Народното събрание. На тях им трябваше имунитет. Но мисля, че случай с Мартин Захариев е много точен разчет на... Ти защо за ГЕРБ? Защото смятам, че тази партия успя да направи много неща в 4-годишния мандат. Да, и много и не направи. Накрая се издъниха и започнаха Къде се издъниха? Да ги гонят. Цената за тока, защо? Това метеж ли беше това? Какво беше? Поръчка ли беше? Да окърват улицата? Ти не си сериозен човек. Питам те, какво мислиш? Сериозен човек. Съм сериозен, няма. Първо, трите електроразпределителни дружества са частни. Сметките на тока 3 пъти увеличени, моята също от 69 лева, нормално за зимен месец на 227.
Това беше някакъв заговор, историята ще покаже кой го е направил. Но аз познах в редиците на протестиращите. Кого познах? Познах доста хора от охранителните бригади на няколко познати фирми. Други познаха между протестиращите, където имаше наистина законно излезли хора. Това е. Окървавяването беше търсена цел и на другия ден, когато Бойко след първото окървавяване подаде оставка, те разчитаха, че полицията на Бойко ще бие един месец. Да, и аз така си мисля, че той нямаше... Да, и тогава щеше да рухне рейтинга му. На другия ден, като подаде оставка, виждах издължените лица на Станишев и на някои други кандидат управляващ. Сигурно ще видим още един път преди изборите. Казвам ви довиждане с една изключително кървава история. Не беше чак толкова кървава. Извинявай. Аз правя анонс за следващата ни рубрика. Един гръцки оператор телевизионен каза по една от телевизиите: виждали сте вие митинги и виждали сте вие кървата история с цепените глави на Орлов. Аз говоря за Бай Медио, който сега ще видите това са пак твоите цигански истории. Да, моите истории, да. Защото така живеят хората. Не само с златно съкровище в музея. Така живеят циганите. Или част от циганите. Добре, виждане. Чао. Чао.